Така, надявам се, че всички виждат екрана. Така, нека да започнем. Каква е идеята на днешната сесия? Както писах в двата мейла, с които ви каних, бих желал да споделя няколко а, патерна, които наблюдавам при клиенти, с които работя. Тоест, тенденции на грешки, които много често биват допускани и които могат да струват цяла кампания или дори цял бизнес. Ето защо съм нарекал тая сесия Маркетинг СОС и започваме да изследваме кои са въпросите, които заслужават нашето внимание и а, какво бихме могли да направим, за да подобрим маркетинга си. Така. И аз предлагам да разделим основно всички въпроси на три области. Първата да е технологии, втората е икономика и третата маркетинг. Защото макар и сесията да се казва Маркетинг СОС, ако отнемем една от съставните части на онлайн бизнеса, най-вероятно няма да получим нищо, което би ни зарадвало. Ето защо отговора на първи въпрос, кое заслужава нашето внимание, очевидно заслужават и трети области. И тук по средата би трябвало да сме ние в пресечната точка на тези три области, които сме настроили достатъчно добре. И нека да започнем с технологиите. Аз ще се постарая максимално бързо. Минуса на подобни онлайн срещи е, че когато говори човек е възможно да загуби представа за времето и да стане прекалено дълго. Ще се постарая да го избегна. Така, започваме. Започваме с технологиите и най-голямата грешка, която виждам, както бях споменал, е липсата на тракинг. Все пак говорим за онлайн бизнеса, дори и офлайн бизнес, да е. Ако си спомним Клод Хопкинс, а, бащата на съвременния маркетинг, той също е проследявал кампаниите си, макар и по доста по-примитивен начин от тези, които са недостъпни днес, с помощта на купони. Тоест, правят кампания и в зависимост от това кой купон се върне, си правят изводи, коя кампания е била по-успешна. На базата на всички, които сравняват. Така, защо е необходим тракинг? Очевидно, за да знаем дали сме вложили своите усилия, време, средства в правилна кауза. Това не е обратната връзка. Ако разгледаме различните видове тракинг, в случая аз бих искал да се спра на нещо малко по-техническо. Става въпрос за така наречения client сайт и сервер сайт тракинг. Каква е разликата? Разликата е, че при първия така наречения client сайт тракинга става в рамките на браузъра на клиента, т.е. ние изпращаме някакво куки или кукита, това е парченце код, част код и въпросният код ни дава определени данни, които се връщат обратно в а, рекламната мрежа или в някаква друга система за проследяване. И оттам насетне може да си правим най-различни отчети, анализи и прочее, и прочее. И другия вид тракинг е така наречения сервер сайт, нещо, което става все по-популярно, започна да набира популярност след като Apple анонсираха операционната система 14.5 и оттам следващите. Защо? Защото въведоха система, изискване, което да даде възможност на потребителя с един клик да се откаже от тракинг изобщо. И по този начин ние като маркетолози, като рекламодатели, като хора, които биха желали да знаят
какви резултати са постигнали с своите действия, оставаме насляпо, почти насляпо, блокирайки така наречения client-side tracking с различните браузери, Tor, Brave, с функционалността на Apple, с други адблокери, които предполагам всеки има на своето десктоп устройство. Така, това са двата вида тракинг. Коя е програма минимум? Очевидно програма минимум е така наречения client-side tracking. Ако, да речем, работим с относително малки обеми на информация, т.е. малки кампании, или нещо, което също се среща, ако нямаме собствен сайт, ако да речем ползваме само Facebook, имаме страничка в Facebook и изцяло там извършваме своите маркетингови дейности, естествено няма къде да приложим така наречения сервер-сайт тракинг. И не остава, но тук имаме друго преимущество, че работим в рамките на платформата, в рамките на Facebook. Не излизаме от Facebook, ако говорим за Facebook, работим в рамките на платформата, иначе стандартната имплементация каква е? Ето следващия слайд. Стандартната имплементация имаме някаква реклама в рекламна мрежа. Въпросната реклама има за цел да отведе клиента на нашата целева страница, която е на нашия сайт. Зареждайки се целевата страница в браузъра на потенциалния клиент или на този, който е кликнал рекламата. Може да не е потенциален клиент, ако не ни е добре настроен, ако не ни е добре настроена рекламата. Зареждайки страницата в браузъра, се зареждат и въпросните кукита и други елементи, други кодове, за които говорим. Ако, примерно, вземем отново за нагледен пример Facebook, така наречения прословът Facebook Pixel, за който много хора говорят, много малко го ползват и още по-малко го ползват правилно. Та всичко това нещо се зарежда в браузъра, където се отваря целевата страница. След това човека, да речем, че все пак е бил част от целевата ни аудитория, това, което вижда, което прочита, чува, без значение какви елементи имаме на страницата. Събуждат интерес, решава да извърши полезно действие, да речем да купи нещо или да ни даде своите контактни данни, т.е. да стане лид, така наречени. След като се случи въпросното полезно целево действие за нас, най-често срещания вариант е да се отвори някаква thank you страница с благодарност, там където казва, да, вие поръчахте, така и така, или си кога ще се свържем с вас или в рамките на 2 дни ще ви изпратим, или проверете си мейла и потвърдете желанието си да получавате комуникация, ако говорим за lead generation. И в този момент би трябвало, ако правилно сме настроили пиксела, би трябвало, ако говорим за Facebook, пък и да не е Facebook, Google по същия начин, TikTok по същия начин. Абсолютно всичко работи по един и същи начин, върху който сега ще се спра. Отчитаме полезно целево действие на тази страница и връщаме обратна информация в рекламната мрежа и казваме, че човекът, потребителя, който е влязъл през тази реклама, минал е през тази страница, е извършил полезно целево действие и бихме желали да оптимизираме рекламата си за подобни действия. Т.е. казваме на рекламната мрежа, отиди и намери други хора, които са склонни да извършат същото действие, да постигнат същия резултат. Т.е. да видят в нашия случай страницата за благодарност. Като конверсията би могла да бъде кликане на някакъв бутон, би могла да бъде
а, задържане на страницата за определено време. Това вече става въпрос за така наречените къстъм конверсии, които м, биха могли да бъдат настроени, имат си а, свои преимущества и съответно варианти за ползване, в зависимост от това какво се опитваме да постигнем. А, това искам да споделя за тракинга. М, Просто не бих желал да се задълбочавам излишно, иначе има какво още много да се каже. За съжаление, най-честата грешка, която виждаме, че примерно дори да има инсталиран, ако говорим за Facebook, пък и за Google там дори може да се каже по-сложно. Дори да има инсталиран пиксел на сайта, ги няма настроени въпросните ивенти. Тоест пиксела вижда, да, че има някакъв трафик, някой е влязал на сайта, обаче оттам насетне не е ясно какво се случва. Дали някой е извършил полезно действие, представете си, че това последния елемент го няма и съответно нямаме обратна връзка с рекламната мрежа и няма как да очакваме тя да може да се оптимизира за действия, които са ни необходими. Това е най-често срещаната грешка, ако изобщо става въпрос, че има нещо инсталирано. Достатъчно често виждам, че няма инсталирано или то е инсталирано по някакъв невероятен начин, или пиксела не е свързан с рекламния акаунт, който в момента работи върху някои от страниците. Или има някакви ивенти, които неизвестно откъде са взели, просто някой нещо си е цъкал и е настройвал и са появили там десетки, стотици ивенти, които пък пращат грешна информация. Примерно, да речем, събитие, което отбелязва конверсия покупка, се появява в кошницата. Тоест някой добавя продукт в кошницата, след това отваря страницата на кошницата и пиксела вижда ивент покупка и връща обратна информация, казва, аха, това е покупка и почва да събира хора, само които добавят продукт в кошницата. И съответно ние се чудим защо рекламата върви, а няма никакви продажби. Най-различни случаи, може би не е необходимо да ги изброявам всички индивидуално. Не знам, ако, разбира се, някой има някакви въпроси, свързани с тракинга, може би нещо свое, бихте могли да ги зададете, ако не, продължавам по-нататък. Добре, не виждам въпроси. Продължаваме. Следващия елемент от технологиите, както вероятно бихте могли да се досетите, понеже често се случва да го споменава, това е скоростта на зареждане на сайта като цяло и по-специално е особено важно скоростта на зареждане на целевата страница, към която пращаме платен трафик. Защо е толкова важно? Тук е много, най-вероятно не, че е много сложно, ами може би малко объркано би прозвучало, ако ви кажа, че това е важно за всички. За вас естествено, защото колкото по-бавно зарежда страницата, толкова по-скъпа би била рекламата за вас. Без значение коя мрежа ползвате, дали е Facebook, дали е Google, дали е TikTok, дали е Snapchat, дали е Twitter, LinkedIn, няма никакво значение. Защо? Защото всички изброени, а, какъв е техният бизнес модел? Техният бизнес модел е, че те монетизират нашето внимание. Тоест, вие си скролвате лентата във Facebook, т.е. вашето внимание е в мрежата, и ви се показват различни реклами, като ако говорим конкретно за Facebook, става въпрос, техния модел, без значение ние какво избираме, винаги е Pay per Impression, т.е. Таксуват ви за показване на реклама, т.е. някой е видял рекламата и вас ви таксува.
Тоест, някой е проявил интерес, внимание, макар и за една секунда към вашата реклама и това на вас ви струва пари. И какво става по-нататък? Да речем, имате добър креатив, добър текст, нещо интересно, нещо е заинтересувало някого, той решава да кликне. Отваря се или започва да се отваря сайта, започва да се зарежда, обаче това нещо отнема там 2 секунди, 3 секунди, 4 секунди, 5 секунди. И дори ако помислите от своя гледна точка като потребител, а, колко секунди бихте чакали да се зареди нечия сайт? Освен ако не е нещо невероятно интересно, нещо едва ли не е жизненно важно. Дали бихте чакали да речем повече от 3 секунди? Или просто се връщате обратно във Фейсбук и продължавате да се скролвате там или да си правите нещо, което сте правили. Това от една страна. Значи вижте какъв сега кръг омагьосан става. От една страна хората няма да имат търпение, няма да изчакат, няма да има причина да изчакат зареждането на сайта. Ако все пак имаме някакъв пиксел, пък дори и да нямаме пиксел, Фейсбук може да отчете, че след клика човек се е върнал обратно на платформата и си прави следния извод. Значи тази реклама не предоставя необходимия или необходимото ниво на тъй наречения user experience или изживяване на клиента, за да я показвам по-често. Обаче от друга страна, аз в момента говоря от името на Фейсбук. Пак казвам, това е валидно за абсолютно всички мрежи. Може да приемем, че говоря от името на Google, на TikTok. Няма никакво значение. Та, рекламната мрежа се казва, няма да показвам достатъчно често тази реклама, понеже тя дава недостатъчно добро изживяване на моите клиенти или на моите потребители. А аз искам те да имат добро изживяване. Защо? За да могат да прекарват колкото се може повече време в рамките на моята мрежа, понеже аз монетизирам тяхното внимание. Надявам се, че следите мисълта ми. Та, а, няма да показвам достатъчно често, обаче искам да взема бюджета, който сте предвидели. И какво правя? Много просто. Увеличавам ви, ако е в случая с Facebook плащане за показване, за импресия, увеличавам ви CPM, Cost per Mil, т.е. стоеността за 1000 импресии. Ви увеличавам. Или рекламата става по-скъпа. Да, пак взимам целият бюджет, обаче вместо да речем за сумата, която сте определили за ден, вместо да я покажа на 10 000 души, я показвам на 1000. И рекламата е станала по-скъпа. 10 пъти. Аз не се отказвам от бюджета, но няма да си позволя да нарушавам комфорта на голямо количество от моите потребители. Ето първият въпрос. Защо е важно? Надявам се, че сте разбрали. Защо е важно? Защото от една страна а, ви се увеличава стойността на рекламата и съответно пада обхват. И дори да имате нещо добро, нещо смислено, стойностно, което би било интересно за хората, по-малко хора биха имали възможност да се запознаят с вашата оферта. От какво зависи? От изключително много работи. А, на първо място, да, на първо място зависи от сървъра, който ползвате. Ако говорим за сайт, който е self-hosted, т.е. да ползвате собствен сървър. Ако имате, да речем, някакъв споделен сървър, на който има накачулени още 30 сайта, и мисля, че няма как да разчитате на особено висока скорост на зареждане. И от тук насетне вече като почнем. Какъв е сайта, на каква платформа е, дали е някаква къстъм платформа, т.е. някой да е правил от нулата нещо. Това е обикновено някакъв скъп проект и би трябвало да имате добър сървър. Най-често срещаните какви са? WordPress, може би
над 50% от случаите. Ако вземем WordPress, там каква тема имате? Колко плагини? Ако имате 1 милион плагини, те също зареждат допълнителен код. Ако темата е някаква ужасна, неоптимизирана по същия начин. Ако ако имате, да речем, някакви елементи, които не са необходими, като ембеднати социални мрежи, ембеднати видеа от YouTube и прочее, прочее. И в един момент, а, моля за извинение, да, в един момент, като отворим инструмента за проверка на скоростта на зареждане на сайта и може да видим някаква такава ужасна картинка. Ето. Ето ви пример за сайт, който зарежда изключително бавно. Особено за мобилни устройства. Защо съм отбелязал за мобилни устройства? Мисля, че не е трудно да се досетите. Над 50%, дори над 60% от трафика е от мобилни устройства. И съответно това е нещо, върху което трябва да се фокусираме. Тоест мисълта ни да е mobile first. Ето защо съм направил този скриншот. И на какво трябва да обърнем внимание? Първото нещо, на което трябва да обърнем внимание, ето този параметр, First Contentful Paint. Това е кога изобщо по принцип нещо се появява на екрана, след като сме кликнали и е започнало да се зарежда. И ако това нещо тук, ето вижте, то е червеничко, уж 2,5 секунди, не е толкова много, като си помислите, уж, подчертавам, но въпреки това е червеничко, т.е. със сигурност не е добре. Или айде да речем, цифрите са червени, обаче тук от класификацията от точки и да речем по средата. Над 3 секунди вече би дошло ето тук. Ако първото нещо, каквото и да било то, което виждат хората, се появява за повече от 3 секунди, това е равносилно на истинска катастрофа. Вероятността да имате изключително скъпа рекламна кампания и лошо изживяване на клиентите е много голяма. Следващия параметр, на който обръщаме внимание, е Largest Contentful Paint. Това е най-големият елемент, който е в рамките на видимостта. Тъй нареченото Above the Fold, т.е. преди да се наложи да скролнем страницата. Той за колко време зарежда. Ето тук виждаме, че зарежда над 7 секунди. И естествено, цялостната оценка е 22 точки от възможни 100. Абсолютно недопустимо, ако говорим за сайт или за страница, която ще приема платена реклама. Т.е. трафик от платена реклама. Ако пращате трафик към подобна страница с подобни показатели, а, просто се занимавате с благотворителна дейност а, за рекламната мрежа, която ползвате. На какво да обърнем внимание? Аз започна да казвам сървъра, платформата, а, платформата да бъде максимално оптимизирана, да има минимално количество коди, а, минимално количество пингове към сървъра за зареждане на този код. Тоест минимален брой пъти да трябва нещо да бъде зареждано от сървъра. Съответно, минимално количество елементи, които трябва да бъдат заредени от сървъра и нещо друго важно и интересно. Шрифтовете. Шрифтовете да не се зареждат от Google през API на Google, защото по този начин добавяме отново време, докато се заредят. Тоест, добра практика е на сървъра да бъдат шрифтовете, откъдето да се заредят по най-бързия начин. Така, и от технологиите, не знам, ако... Да, всъщност, ако някой има въпроси относно скоростта на сайт, готов съм да ги чуя, видя, прочета и да отговоря.
Добре. Няма въпроса. Надявам се пак това, което разказвам да е интересно, да представлява интереси и да ви носи някаква полза. Поне това. Кой е инструментът? А, това е, ето сега ще ви покажа. Кой е инструментът? Сега ще ви изпратя в чата линк. Това е инструмент на Google, който се използва за мерене на скоростта. Абсолютно безплатен, достъпен за всички. Ето, това е инструмента. Може да бъде отворен с помощта на този линк и съответно да се сложите в прозорчето, да се сложите а, линка към страницата, която ви интересува и да си измерите скоростта и да получите някакъв резултат. Надявам се, не такъв като на скриншот. Добре, продължаваме с следващата стъпка. Отново технологии. Да, отделям значително внимание на тези въпроси, защото ако говорим за онлайн бизнес, мисля, че е очевидно, че то е на базата на някакви технологии. Ако там куцат нещата, всичко останало, за което ще стане въпрос малко по-късно, си губи смисъл. И следващия въпрос, последен от технологии, който искам да разгледам и да обърнем внимание, е също нещо, според мен, очевидно, но явно не до такава степен, понеже и до ден днешен виждам сайтове, които не са оптимизирани за мобилни устройства. Защо бихме желали нашия сайт да бъде оптимизиран за мобилни устройства? Ето тук в долната част на този слайд виждате. Това е от SimilarWeb. Абсолютно достъпно всеки от вас би могъл да открие тази информация, използвайки линка, който съм посочил долу. Виждате за България, според въпросната платформа, имаме над 62% трафик, който е през мобилни устройства. И сега си представете, че вие сте положили някакви огромни усилия да си направите сайт или някой да ви направи, т.е. инвестирали сте. Създали сте някаква кампания, създали сте продукт или сте купили продукт и искате да рекламирате с помощта на сайта, който не е оптимизиран за мобилни устройства, значи вие автоматично ликвидирате две трети от потенциалните клиенти. Като тук е спорно, две трети от потенциалните клиенти, ако чисто механически разглеждаме това разделение. Като не е ясно, нали, в зависимост от продукта или услугата, които бихте желали да предложите, не е ясно дали 90% от вашите клиенти няма да купуват през мобилно устройство. Тоест, възможно е изцяло да се лишите от своя потенциален пазарен дял, ако сайтът ви не е оптимизиран за мобилно устройство. Ето това отговаря на въпроса защо това е важно. Какво имам предвид? Ето какво имам предвид. Как изглежда сайт, който не е оптимизиран за мобилно устройство през мобилно устройство. Това е сайт, български сайт, CoinBG, ако не се лъжа. Нямам нищо общо с него, не познавам хората, които стоят за този сайт. Защо го давам за пример? Не е по никакъв начин да се опитам да злепоставя когото и да било или с цел подигравка или нещо подобно. Напротив, давам го за пример. Защо? Защото случайно попаднах на този сайт през GDN, Google Display Network. Това е рекламната мрежа на Google за дисплей реклама. Тоест, вие се отваряте там някакъв сайт, нещо се браузвате, гледате си и ви се появяват реклами. Виждали сте 100%, особено ползвайки мобилен телефон. И ми излиза реклама за някакви адвокатски
услуги, аз кликнах въпросната реклама и това, което видях, изглеждаше по този начин. Ето, сайтът не е оптимизиран за мобилни устройства на телефон. Аз тук съм ползвал десктоп, функцията му за изглед все едно през мобилно устройство. В телефона изглежда още по-неприятно, още по-дребно, невъзможно за навигация, няма как да бъде кликнато нещо без да закачите някой от съседните линкове и така нататък. Тоест, ужасно изживяване клиентско. И всички неща, които коментирахме преди малко, започват да кондензират тук във въпросния сайт. И отново подчертавам, попаднах на сайта през дисплей реклама, която преимуществено, сигурно 90%, ако не е повече, се показва за мобилни устройства. Тоест, каква част от бюджета прахосват тези хора? Просто невероятно. Та със сигурност сайта трябва да бъде, ако възнамерявате наистина да развивате нещо сериозно, сайтът би трябвало да бъде оптимизиран за мобилни устройства. Иначе отново си губите времето и средствата. Така, с това завършваме раздела технологии и виждам, че си изчерпах почти времето, но останаха още два раздела, през които бих желал да преминем. Ще се постарая по-бързо. Ако до този момент имате въпроси, които са свързани или с последната част, или изобщо с технологиите, заповядайте. Бих отговорил с удоволствие. Ако не, продължаваме, защото а, би трябвало вече да съм приключил с цялата презентация и да минем към частта за въпроси. Добре, няма. Така, продължаваме. Следващия раздел е икономика. Вече имаме добър сайт, бърз, оптимизиран за мобилни устройства, имаме правилно настроен тракинг и сме готови да започваме да правим бизнес, така да го наречем. И нека да видим изобщо за какво ни е въпросния сайт, за какво ни е въпросния бизнес. Какви са вариантите? Да, тук това също е достойно за цяла лекция. Нямам намерение а, да чета такава, но обикновено, ако говорим наистина за бизнес, вариантите са два. Първият е така наречената cash call, т.е. буквално дойна крава. Т.е. бизнес, който да генерира много голяма и добра печалба, която ние бихме могли да ползваме за да развием, да речем, следващ бизнес. Естествено е да покрием своите а, нужди, житейски, така да ги наречем. Това е очевидно, това не го коментирам. Единия момент, единия вариант е този. И следващия нещо, може би не до там популярно, особено в България, а в западните страни изключително популярно, има хора, които се занимават само с това. Другото е да акумулираме стойност в рамките на бизнеса, т.е. да увеличим стойността на предприятието, което сме формирали, с цел последваща продажба на въпросното предприятие, за да може евентуално да започнем някакво следващо свое начинание. А как бих могли да постигнем едно от двете? Естествено, като създадем бизнес модел, който да бъде съобразен с реалността. Какво имам предвид? Малко по-късно в следващия слайд ще ви покажа какво точно имам предвид. Желателно е, когато решаваме, че искаме да започнем някакъв вид бизнес, а, да може да си направим поне някаква елементарна сметка колко би струвало това. И като имам предвид колко би струвало това, а, да включим всички възможни разходи. Не само колко ще ни излезе рекламата или колко ще ни излезе сайта и така нататък. Да не забравяме себе си,
също, защото какво значи да имаме бизнес? Да имаме нещо, което да работи и да не носи полза, не да сме си намерили някаква работа, която да вършим най-често безплатно. Защото сега не мога да се ангажирам да кажа, че много голяма част от хората, но значителна част от хората, а, създавайки бизнес, всъщност се създават някаква работа. Все едно отивате на работа там от 9 до 5, от 9 до 6 и така нататък. За това става въпрос. Да, и другото. Естествено е, без да искам по някакъв начин да се правя на света вода не напита, но по никакъв начин не би трябвало да разглеждаме вариант, при който печалбата, т.е. това, което би оставало за нас, да се формира за сметка на някакви измамни схеми, на неплащане на данъци, като по никакъв начин не отричам оптимизацията, но става въпрос за грубо неплащане изцяло работа на черно. Това не носи полза на никого при всички случаи. И робски труд, какво имам предвид под робски труд? Става въпрос, ако се наложи да наемете някакви служители, да започнете да формирате своята печалба за тяхна сметка. Тоест да не им се плащат пълното възнаграждение, пари в пликове и други подобни. Тоест, при всички случаи трябва да избягваме подобни практики. Това нещо няма как да бъде наречено бизнес. Няма как да бъде. Дори в някакъв момент да ви е донесло нещо, със сигурност това би било иллюзия. Като в момента аз говоря за истински сериозен бизнес, а, зад който бихте могли да застанете с лицето си и евентуално след това да продадете. Става въпрос за това. Тоест да сме наясно за какво говорим. А, продължаваме с икономиката, нали, всичко това, което изброихме, за да бъде успешно, какво трябва да направим? Ето сега съм посочил като трета точка там или подточка В, но може да го сложим на първо място. Очевидно, да предлагаме високо качество на продуктите и услугите, които предлагаме. Няма как с помощта на некачествени продукти и услуги да очакваме да създадем успешен бизнес, дори с най-бързо зареждащия сайт или с най-добре направения тракинг. Това няма как да се случи. И следващ важен момент, на който бих желал да обърна внимание бързо, е така нареченото култивиране на клиенти. Какво имам предвид? Най-често много от хората биха се фокусирали върху тези, които непосредствено биха били готови да купят тук и сега, което не казвам, че е грешно, но бихте могли да се досетите, че най-голямата конкуренция е в тази област. Докато ако представите своето предложение по начин, по който бихте могли да събудите интерес у хора, които не разглеждат решаване на въпросен проблем или постигане на някаква цел тук и сега, но по принцип биха били заинтересовани, всъщност вие може да си създадете така наречения pocket of people, т.е. буквално някакъв малък контингент, който да е само ваш. И понеже вие сте достигнали първи със своето съобщение, конкуренцията веднага става нерелевантна, т.е. те не биха обърнали внимание, дори да има някакви подобни проблеми. Има в САЩ един много известен а, маркетолог, консултант, бизнес консултант. Между другото, той е издигнал Тони Робинс. Не го предполагам, сте го чували. Става въпрос за Джей Ебрахам. Джей Ебрахам има една теория, а, която е доминиране в а, обслужването на клиента. И дори той има една книжка, в която казва, че не трябва да позволявате клиента ви да остава с някакъв нерешен проблем.
Именно в това се изразяват и дългосрочните взаимоотношения. Тоест, идеята е, особено сега, особено с всички изменения в тракинга, в GDPR, изискванията, а, в съкръщаването на възможностите за проследяване дори в рамките на имейл маркетинга, на това какво правят хората. Разчитайки на единична продажба и след това повече никога да не се срещнете с клиента, би било недобра идея. Естествено, пак зависи от това какво предлагате. Ако да речем предлагате ремонт на покриви, няма как да разчитаме, че клиента ще се обръща към нас всеки месец. Нали, желателно е да не се обръща всеки месец, т.е. това би означало, че не сме си свършили добре работата. Но при всички случаи се струва да намерим варианти да решим и други проблеми, естествено, които да са релевантни с това, което правим като цяло. И по този начин да създадем дългосрочни взаимоотношения, да станем доверен съветник на клиента, а не просто всичко да бъде базирано на принципа на транзакцията. Идваш, купуваш, даваме ти това, което си купил и след това довиждане или до невиждане за винаги. М, Особено днес, особено сега, не бих нарекал това печеливша стратегия. Какво имам предвид? Това нещо, предполагам, ви е познато. Бях го споделил в един от имейлите. Абсолютно реален коментар във Фейсбук. Отново, аз нарочно съм замазал името на човека и снимката. Не е с цел подигравка, не е с цел унижение или нещо подобно. Искам да демонстрирам, че описаното, ето, иска да споделим, иска да кажем истината, нека да се опитаме да я кажем. Описаното в този коментар не би могло да бъде наречено бизнес по никакъв начин. И това е илюстрация на казаното до момента. Не смятам, че има нужда да повтарям. Както виждате, това е еманация на обратното на това, което казах през последните 10 минути. Защото къде са там другите разходи, къде, къде са транспортните разходи за получаване на въпросните продукти, къде са данъци, къде са осигуровки, къде са безброй други неща, които не са включени. Няма ги, очевидно. И това не би могло да бъде наречено бизнес по никакъв начин. Добре, с този слайд приключихме с икономическата част. Както ви казах, наистина е огромна тема, но аз не мога да си позволя да а, стигаме до някакъв момент на отекчение. Ако имате някакви въпроси до този момент върху икономическата част или като цяло, може би това, което споделих, е събудило някакви мисли. Или имате нещо, което бихте желали да споделите. Заповядайте, с удоволствие бих отговорил, ако има въпроси. Ако няма въпроси, може да преминем към а, последната област. Маркетинг. И макар и презентацията да се казва Маркетинг SOS или сесията, да се казва, това е само един елемент от цялата картинка. И набързо да минем през идеите, които съм нахвърлял. Имаме а, здравословен икономически модел, имаме добра технологична база. Нека да видим какво бихме могли да направим, за да получим нещо в замяна на своите усилия. Как да подходим? Ето,
Ползвал съм английски термин, сега ще се опитам да обясня. Product Market Fit. Какво означава? Означава дали все пак това, което възнамеряваме да предложим на пазара на потенциалните си клиенти, се вписва като цяло в пазара. Като тук може да разглеждаме в различно приближение. В пазара в дадена страна, в пазара за даден регион, в пазара за даден сезон. Също бях дал пример как някой се беше опитал да почне да продава фризби в края на лятото, даже не в края на лятото, в средата на есента. Тоест, когато вече навън е студено, неприятно, вали дъжд и естествено това фризби не се продаваше и не беше толкова изненадващо, поне за мен. Та, дали се оказваме в ролята на въпросния човек, който се мъчи да продаде фризби есента? Или нарицателното да продаде хладилник на ескимосите? Не би било добра идея а, да се мъчим да продадем нещо подобно. Следващия момент е, ако все пак виждаме, че има място за нашето предложение, вече започваме да изследваме пазара. Какво е нивото на наситеност, като става въпрос за наситеност с подобни, сходни предложения. Ако приемем, че това, което продаваме, трябва да реши някакъв проблем или трябва да покрие някаква нужда, какви продукти от достъпните и известни на пазара биха могли да решат същия проблем или да покрият същата нужда. Съответно, колкото са повече тези продукти, толкова по-наситен е пазара и съответно, за да може да привлечем интерес на някаква част от потенциалните клиенти, би трябвало да използваме някакъв подход, който да не е банален, понеже колкото по-наситен е пазара, толкова по-отекчени са клиентите, толкова по-малко внимание биха обърнали особено ако по никакъв начин а, нашето маркетингово съобщение няма да се отличава от средното на пазара. Тоест, ако предлагаме, да речем, ето мога да ви дам пример, виждам често такива реклами, да речем някакъв салон за красота, да, със сигурност има клиенти, които биха желали да го посетят, обаче той по никакъв начин в маркетинга си не се отличава от другите салони. Може да е по-добър, може да има по-добро оборудване, може да има по-добри специалисти. Обаче това, което виждаме като реклама е поръчай там само днес пакет еди си какво там, лазерна епилация и получи отстъпка 10%. Като това нещо вече днеска сме го видели 10 пъти от 10 различни салона. И дори картинките им, там креативите им са почти едни и същи. И е много трудно да може да разберем, че виждаме различни реклами. Ако не изследваме този въпрос с някаква друга цел. Та, колкото по-наситен е пазара, толкова повече усилия трябва да положим, за да привлечем внимание, като това имам предвид, това го казвам в най-добрия смисъл. Тоест, не да крещим най-силно от всички, а да покажем нещо ново. Нов механизъм, нова идея. И разбира се, би трябвало да знаем кой е потенциалният ни клиент и чие внимание търсим. Особено ако се върнем в началото на презентацията, като ви говорих, че има проблеми с проследяването, с тракинга, които се задълбочават. Все повече и все повече. Става все по-трудно чисто технологично да достигнем до хората, които бихме желали. Имам предвид с помощта на настройките. Колкото по-трудно става, и то ще става все още, не сме стигнали пика, колкото по-трудно става,
толкова по-креативни трябва да бъдем в изработката на своето маркетингово съобщение, в написването на текст, който е част от нашето маркетингово съобщение. Именно в текста, с помощта на текста или видео, също естествено, с помощта на креатива като цяло, което е текст и или видео и или картинка, си изграждаме така наречения таргетинг. Тоест, човек би трябвало да може да види там себе си или своя проблем, или потенциално решение за проблема, или нещо друго, което да подбуди интереса му в контекста на това, което предлагаме. Важно е да подчертаем, защото ако, примерно, пуснем там някакви картинки, които биха привлекли вниманието на всички. Айде, няма да цитирам какво точно, мисля, че може да се досетим и ни баннат, естествено. Да, много хора биха обърнали внимание, обаче това по какъв начин кореспондира с общата ни идея? По никакъв. Та, кой е нашия клиент и по какъв начин бихме могли да го вкараме в контекста на това, което предлагаме? Следващ важен момент, който отсъства, бих казал, почти на 100% от това, което съм видял, е тестване. Изключително важна стъпка в маркетинга. Много пъти, много често, дори най-големите специалисти по маркетинг и по реклама а, получават неочаквани резултати, като и в двете крайности на спектъра. Неочаквано много добри, неочаквано много лоши по време на тестването. Но ги получават, отново подчертавам, по време на тестването. Т.е. те нещо вършат, за да ги получат. Ако не тестват, не биха получили нищо. Каква е идеята? Генералната идея е винаги да имаме така наречената контролна кампания, т.е. нещо, което, ако сме в самото начало, да речем сме създали една кампания с една идея и започваме да я въртим. Не чакаме да падне тавана на лятното кино и създаваме друга кампания с друга идея, която противопоставяме на първата. И е въпросът това нещо да бъде поставено на конвейер. Никога не спираме. Давал съм и пример с Booking.com, сайта, който прави хиляди тестове за година и със сигурност едва ли го прави, защото това не работи и няма смисъл. Отново, искам да подчертая, с какво е добре да започнем да тестваме? С цвета на копчето или с курсива на шрифта? По-скоро не. Защо? Защото всеки един тест е някаква част от рекламния ни бюджет. Ако тестът е неуспешен, по-голямата част от тях ще бъдат, би трябвало да се смирим с тази идея. Това означава, че ние даваме някаква част от рекламния си бюджет, а един е на вятъра, но да получим потвърждение, че някаква идея в конкретния момент не е била подходяща. Ето защо трябва да насочим фокуса си върху тестване на такива елементи от маркетинга, които сработвайки не биха донесли а, голяма възвръщаемост на инвестицията. И какво имам предвид? Да тестваме идеи. Започваме с идеи. По какъв начин изглежда това? Ами ето, вземаме а, пример, за пример, продукт за отслабване. И как бихме могли да го предложим на хората? Как бихме могли да го представим? По най-различни начини. И тук няма значение отново. Точно какъв шрифт бихме избрали. Естествено, той трябва да може да се чете.
или какъв цвят би било копчето, което да е там поръчай, купи и така нататък. Но бихме могли да тестваме идеи, за да видим кой от тези големи сегменти, ето това, което е 1, 2, 3, 4, са различни сегменти от хора, които биха обърнали внимание на нашия продукт. И както виждате, те са различни и бих могли да ги разделим по а, отделни критерии. Ето сега, отслабнете, за да се намерите приятел-приятелка. Очевидно става въпрос за кого? Става въпрос за по-млада публика в общия случай. Следващия момент. Отслабнете добре, за да изглеждате отслабнете, за да изглеждате добре на плажа. Тук, да речем, нямаме особено ограничение по възраст, но имаме ограничение по време. Ако пуснем сега такава реклама, каква е вероятността, ако, нали, това е генералната линия на рекламата, каква е вероятността да получим отклик в достатъчна степен? Най-вероятно не бихме получили, понеже поне в нашата страна не е време за плаж, а до каква степен има толкова много хора, които примерно смятат да отидат в Австралия или някъде другаде, които биха проявили интерес конкретно сега. Следващото. Ослабнете, за да се радвате на внуците. Става въпрос, във всички изброени случаи става въпрос за един и същи продукт. Но обърнете внимание как само смяната на ракурса ви дава изцяло нова идея, нова публика, нов подход и съответно, нали, това е генералната идея. Не е идея за заглавие. Това е генералната идея за маркетинговото съобщение, което създаваме. И вижте колко различни сегменти се разкриват. И тук бихме могли да продължим още. Та, на първо място трябва да започнем с ето такъв тест, преди да преминем към по-незначителните елементи, които дори и показвайки положителен резултат, не би бил до такава степен чувствителен, а, колкото промяната на идеята като цяло. И с това моята презентация приключи и очаквам вашите въпроси, ако има такива. Заповядайте, вие сте на ход. Ако желаете, можете да напишете в чата. Ако желаете, можете да а, си включите микрофона и да ги зададете. Както сметнете, че ви е по-удобно и по-комфортно. Колко време трябва да се тестват сегментите? Всичко зависи от бюджета, който имаме, но при всички случаи най-минималният срок е една седмица. Като трябва да осигурим равни условия за тестване. Защото ако отново вземем Фейсбук, добре, аз приключих с презентацията, мога това нещо да го изключа. Ако отново вземем Фейсбук, бихме могли да вземем и друга рекламна мрежа, но нека да е Фейсбук. Ползвам го най-често, понеже е познат на всички и почти всички правят първите си реклами там. Да. Вижте, имаме да речем една контролна кампания, с която сме започнали да работим. И да речем, тя е вървяла една седмица, докато ние формираме новата кампания, с която искаме да започнем процеса на тестване. Значи една седмица контролната върви. Ако приемем, че сме настроили всички елементи правилно, имаме добър тракинг, имаме бърз сайт и така нататък, това, което коментирахме, напълно е възможно първата кампания, с която почваме, ако не говорим за някакъв абсурд, примерно от сорта на отслабнете за плажа през декември, напълно е възможно да започне да генерира резултати. И при всички случаи, ако сме настроили всичко добре,
кампанията ще се оптимизира. Тоест, Фейсбук започва да проверява, показва на някаква малка част от по-голяма аудитория, показва, получава сигнали. Да, не, отива на следващата и така нататък. През времето, което вие създавате следващата си кампания, т.е. Б кампания за AB, АБ тестване, първата работи, получава данни и се оптимизира. И да речем на седмия ден включвате кампания Б за оптимизация, обаче вече условията не са равни. Защо? Защото първата кампания е претърпяла някаква оптимизация за тези 7 дни, през които, или условно казано, може да са 5, може да са 10, през които сте създавали втората. И винаги, айде не винаги, но освен ако няма някаква аномална разлика между резултатите, при описания подход винаги оригиналната ви кампания ще бъде победител поради простата причина, че втората няма да се оптимизирала. За да бъде честно, така да се каже, за да бъде честен теста, трябва да дублирате оригиналната кампания и да речем като два сета да пуснете първата и втората. Или да дублирате кампанията и във втора кампания да пуснете новата Б кампанията, които да вървят паралелно. Ето, първо, това условие трябва да изпълним. И изпълнявайки това условие, според моя опит, аз бих предположил поне 7 дни. Поне 7 дни, преди да си направим изводите, като отново, какво бихме следили? На базата на какво бихме определили коя кампания е по-успешна? На базата на конверсия, на базата на CPM, на базата на, да речем, хора, които са си дали контактните данни. Ето това също трябва да определим. Много е важно, определяйки срока за тестване, да знаем какъв е срока за получаване на максимална ценност от един клиент. Тоест, кога отчитаме победата, така да кажем. Защото, примерно, ако е кампания за генериране на лидове, да речем, първата кампания, оригиналната кампания А, генерира по, да речем, 10 лида за $100. Условно говоря. И оттам насетне тези лидове почват да получават някакъв имейл маркетинг или някой се свързва с тях по телефона и така нататък. Кампания Б генерира 15 лида за $100. Обаче, ако спрем до тук, е възможно да допуснем грешка. Защо? Защото, макар и изглеждайки с по-добри резултати кампания Б, от гледна точка на това, че стойността за лида е по-ниска, е напълно възможно тя да е била формирана по такъв начин или други фактори да са оказали влияние, които са безброй много, че тя да генерира некачествени лидове. И да речем, ако разглеждаме варианта с телефонни обаждания, от първата кампания, от 10 лида, да речем 8 вдига телефона, когато им позвоним и 6 от тях купуват, а във втората вдига телефона двама и двамата казват, че няма да купят, коя бихте оставили? Важно е какви са критериите за оценка. Важно е в кой момент отчитаме печалбата, победата или максимум резултат. Важно е какъв ни е цикъла на продажба и както стана дума, на първо място е важно да поставим кампаниите, които или елементите, т.е. теста да бъде равнозначен, да бъде при равни условия.
да не даваме преимущество, макар и неосъзнато, на един от участниците в теста. Да, надявам се да съм успял да отговоря на, на този въпрос. А, други въпроси, свързани с маркетинг, реклама, бизнес, свързани с презентацията, свързани с ваши казуси, върху които работите. Заповядайте, това е вашето време. Ако, разбира се, няма други въпроси, а, бих могъл да ви благодаря за участието.